Аз, Кирил Петков, искам ясно да заявя в момента през екрана по един много умен начин. Заставаме зад министър Рашков и неговата доминация. Браво на Бойко Рашков. Той е истински пример. Професор Денков неведнъж каза, нормално ли е 42% от нашите ученици да не могат да вършат тройка по български? Това направо ме много впечатли. Добре дошъл на германския канцлер. Абсолютно потвърждавам думите на канцлера на Германия. Аз поделих с канцлера. Днес очакваме Денмарк да спре корекциите в Брюксел. И най-важното. Когато бях в университета, в Харвард, Бях толкова горд. тези хора с голямо образование Ме накараха да ахна. Част от тях бяха изнесели тези пари в торби. нито една от тези случаи няма разкритие. За мен се самоидентифицира и липсата на институционалност. Абсолютен саботаж. Веднага, когато има така вече набавена сериозна данна, С много по-голям икономическа възможност предприятия, които попадат в тази категория. да клатиш коалицията. Това са абсолютни глупости. Този път изпълнителната власт ще бъде много следяща и гласна. Тази основа, която е най-истинската и най-събиращата. Да се криеме под някакви общи заглавия. В кулоарите и в затворени врати успяхме да разконспирираме. Всеки Се опитват да сложат бул върху нашата работа. Истината е, че хората го усещат с корема си. точната информация, те не искат моята оставка.